Здравейте! Днес ще говорим за участието на българската армия във Втората световна война и по-специално за Старцино-Комановската операция. Гости в студиото са полковник доцент Анатолий Прокопиев и доцент доктор Иван Сечанов, председател на Съюза на ветераните от войните. Здравейте! Добър вечер! Може би в последно време да започнем така. Ние сме говорили и друг път за тази операция. Една от четирите операции, които българската армия води веднага след влизането си в официалното си влизане, военното си влизане в Втората световна война. Може би се налага някаква автоцензура и не се говори за това време или пък прекалено се политизира, но какво се случва на 9 септември 1944 година и непосредствено веднага след него? След 9 септември 1944 година българската армия, най-вече българските войници, българските офицери изживяват едни драматични събития, тъй като в продължение на 3 години са водили съвместни, макар и не бойни действия, но съвместни действия с доскорошните съюзници Германия. И сега трябва да се обърна срещу тях. И вече, преминавайки по решение на българското правителство на страната на антихитлеристската коалиция, трябва да се извърши този преврон и да се прегрупира армията, първо да се мобилизира, да се прегрупира и да започнат съвместни действия, които са наложени от съветското командване. И първото задължение, което поема българското командване към съветското командване, това е да прегради пътищата за изтегляне на германските войски от Егейските острови, от Беломорието, от Гърция и от Югославия в северна посока, тъй като тези войски се предвиждат на източния фронт, а съветските войски са принудени да прекратят това изнасяне на германските войски, тъй като вече планират мащабни операции срещу хитлеристка Германия. Ще ви прекъсна само за секунда. Вие спомняте ли си къде бяхте на 9 септември 1944 година? Много добре си спомням. Разкажете ни. Точно на 9 септември 1944 година първа средногорска бригада Христо Ботев беше в село Розовец и оттам се организира с камиони през Брезово за Пловдив, точно в деня на 9 септември. Цялата бригада се разстановка на бригадата в Пловдив и нашата чета, начало с четния командир Йовчо Йовчев, Мирон му беше партизанското име, на устроиха в сградата на синдиката, точно срещу Гюро Михайлов, тогавашното му място на този паметник. Сега ги да ми преместим на друго място. И дни там, едно 10 15 дена, защото на 15 септември излезе заповед за формирането на гвардейска дружина. На колко години бяхте вие тогава? Моля? На колко години бяхте тогава? Ами, не бях навършил 18 години и не бях служил в армията. Тоест, в партизански отряд на колко години влизате? 17. Да. Предлагам да видим малко атмосфера от Втората световна война. Колеги, видео. Господин полковник, кои са първите операции, в които се включва българската армия след 9 септември 1944 година? След 9 септември, както казах, на това направление, където се изтеглят германските войски, българската армия провежда 4 настъпателни операции. Това е Нишката, Куманско-Стратинската операция,
Брегалническо-Струмишката операция и последно е Косовската настъпателна операция. Всички са настъпателни операции. Но тъй като сега акцента е за Куманско-Страцинската операция, бих защото се справил... Защото в тези дни, да, годишнина имаме. Тя се провежда от задачата за нейното провеждане и получава Първа армия с командващ генерал майор Владимир Стойчев, който видяхме преди малко. И за нейното провеждане, първо да кажа за германското командване, какво решава след като вижда, че ще започнат настъпателни бойни действия, създава 4 отбранителни рубежа от държавната граница в дълбочина. Първият отбранителен рубеж минава по естествените отбранителни рубежи на река Крива река, която се намира в югославска тогава територия, между планините Осогово и след Осоговска планина. Втората позиция, това е така наречената стражанска позиция, която се намира в дълбочина и преминава между селата Стражин и връх Лисец. Да. Третата позиция е известна под името Страцинска позиция. Тя преминава по линията на село Страцин и прилежащите височини. И четвъртата е западно от река Пченя, която прегражда направленията за Куманово и прегражда всъщност направленията към Куманово и по-нататък към Скопие. На тези рубежи, на първия рубеж се съсредоточават германските войски около едно съединение, в дълбочина още едно съединение или общо около две съединения. И за започване на бойните действия българската армия получава своята задача, Първа армия, на 6 октомври 1944 година. Извинявай, ще ви прекъсна. От кои места са тези войници, които се включват в тази офанзива? Какви са военните формирования? Краища на България? Те са от различни краища на България, но военните формирования, с които започват бойните действия, това са втора и първа пехотна дивизия. Споменавам втора, първа, тъй като тя е в първия ешелон на армията. С тях започват бойните действия. Това са състав около 32 300 души. Впоследствие обаче в самата операция се включват още 11-та пехотна дивизия, първа гвардейска дивизия, втора конна бригада, втора конна дивизия и втора конна бригада и общо войските, които действат на това направление, достигат до 76 300 души. А парашутистите? Парашутистите са в състава на първа конна, на първа дивизия и действат на левия фланг. Точно. На левия фланг на самата дивизия още в началните бойни действия. Какви са вашите спомени за тези дни? Разкажете ни. Още с формирането на тази гвардейска дружина в към 9-ти полк Пловдив. Вие сте служили в нея? В 9-та гвардейска дружина към 9-ти полк Пловдив. Командир на дружината беше подполковник, не знам точно тогава, не помня какви чинови са водили, Кънчо Петров Патев. Командир на полка е полковник Бонев, Пловдив. Един много опитен, известен, авторитетен полковник. Точно на 1 октомври, след едно десетина дни обучение на нас, защото имаше и ние служили и служили в тая гвардейска дружина, толкова около 70-10 дни на обучаваха в базите на 9-ти полк Пловдив. На стрелба, на различни така, но толкова. Интенсивността 10 дни, повече обучение нямаше, защото бързахме да отидем на фронта, да подсилим 9-ти полк, който беше вече на фронта на Диве Баир. На 1 октомври се качихме на влака от Пловдив и на 3 вечерта пристигнахме в Гюешево, точно на границата. Между Кюстендил и Гюешево. А помните ли боевете при Гюешево? Помня ги много добре. Разкажете. Но преди да включим боя между Кюстендил и Гюешево във влака, един немски самолет обстрелва и дадахме първите двама души жертви и няколко ранени още във влак за Гюешево.
Влязем и беше на третия вечерта, тъмно беше, и много рано сутринта на четвърти в разгъна верига тръгнахме по склоновете на Диве Баир. Баровище ли му казва там, ние местности, които аз не мога да ги, така, да ги запомня всичките. И се включихме още на четвърти в състава на девети полк. Той беше разстелен, така се каже, по нашата граница, едно времешната граница. Така. Още с включването към състава и започнахме атаки. И непрекъснато с борби, с стрелби, с бойща, ние напредвахме всеки ден. За 2-3 дена отидехме до Крива Паланка. В наш предишен разговор миналата година на Страцин, вие сте ми разказвали, че сте откривали труповете на замръзналите парашутисти. Това беше на Стражин. Към края на Стражин, към 18 октомври, ако се не лъжа. Тая дата така е. Срещнах, аз тогава не съм запознал дата, но прочетах я. И на сутрин, много рано сутрин, при атаката, в една низина, прикасваме, така се каже, поточенци, прикосваме там, има растителност около него, и в тази малка равнинка аз минах през труповете на нашите парашутисти. Пипнах един, пипнах двама, пипнах трима, да видя все пак, ако има нужда от някаква помощ. Те бяха в кушенясали, бяха сланясали, защото беше много и студено времето, рано сутрин. Тук там имаше засекнана кръв по тях и разбрахме, че няма нужда от нашата помощ. Така. И ние се предвижихме по-напред, но командира предупреди, че тук е ставало стрелба, отсреща от оня гол хребет, има бункер, който бункер не е бил предвиден предварително и е именно нанесъл тези поражения на парашутистите. И се наложи командира да излъчи двама души кандидати, да заобиколят, каза откъде да минат, лазешком до бункера, да хвърлят няколко бомби и тогава чак да потеглим и от ниското надолу, по-голия баир нагоре, защото той е, тогава, спомням се, върховите се бяха голи. Долу ниската бяха обраснала. И сполучливо хвърляха няколко бомби, но се оказа, че бункерът беше празен и ние напреднахме, така се каже, без особени трудности. Изкачихме се, взехме така върха. Това бяха последните хребени на Стражин. Последните хребени на Стражин. Никога няма да забравя на този хребет, защото точно на този хребет ние вече се изкачваме и насещане на прибежки, лазишком, времето беше много кално, мъчим се, така се каже, да бъдем им, да се прикриваме и да ни даваме много жертви. Но точно на срещане си една група от немци, 15-20 души, с вдигнати ръце и държат някакви кърпи, парцали, разни, така да се каже. Предават се. Предават се. И ние скочихме веднага, както бяхме залегнали, рипнахме веднага, ясно, че бяхме дълбоко убедени, че се предават. Да, не, но един умен взводен имахме, той Йовчо Йовчев, Мирон се казва, по партизанското го име, напредупреди. Веднага залягайте, аз сам ще отида да ги посрещна, да им събира оръжието. Вие ще имате готовност за стрелба. И наистина легнахме, готови за стрелба. Той тръгна напред, но много, така се каже, още и беше ги наближил. Всички хвърляха кърпите и хвърляха бомби срещу него. Няма ли намерение да се предават? Има ли намерение? Просто да ни да станем, така се каже, и тя да не... Да видим разказа на историка, какво се случва там. Аз искам да продължа точно в този смисъл, че трябва да отбележим подвига на ефрейтор Никола Паскалев, който след като превършва патроните точно срещу един бункер, който се намира точно срещу парашутната дружина, превършвайки патроните, оставяйки само с гранатите, влиза в бункера, взривява себе си, взривява и всички германски войници и тогава пътят на дружината е открит. Вероятно така е станало, но не сме свидетели на тази работа, той е само преди нас. Историята е записана. Точно така. Нещо. Как се развиват бойните действия след това? Така, за тези настъпателни бойни действия, за които говори господин доцента, те се развиват до 7 октомври 1944 година, когато първа и втора дивизия заемат своите позиции за по-нататъчни бойни действия. Първият ешелон се намира втора дивизия, която е съсредоточена в района на границата, във втория ешелон е първа дивизия, която е в района на Кюстендил.
Атаката започва на 8 октомври 1944 година, като втора дивизия настъпва на десния фланг с 27 пехотен полк, в средата е 9 пехотен фронт и на южния фланг е 21 пехотен полк. Още в 9 часа сутринта 9 пехотен полк е в Крива Паланка. Градът е овладян, освободен от българските войски и действията продължават да се развиват западна посока около, на дълбочина около 2 до 4 км. На 9 октомври следващия ден отново продължават бойните действия, като се въвежда и резерва на дивизията 36-ти пехотен полк. На 10 октомври започва атаката заедно съвместно на първа и на втора пехотни дивизии. Та е много интересна атака, тъй като се отделят и от двете дивизии за сили, които настъпват по фронта и сили, които едните обхождат, а други обхващат. И първа пехотна дивизия с 1-ви, 6-ти, 50-ти и предадени от втора пехотна дивизия 27 пехотен полк също сформират като 6-ти полк действа по фронта. 27-ми е обхватен, а 1-ви е обходен. Много интересна историята за 1-ви пехотен полк, защото той така се увлича в своите бойни действия, навлиза в, на 30-35 км в дълбочина, излиза в тил на противника нас даже на старцинската позиция. Това обаче бързо действие изиграва така лоша шега, тъй като той тактически се откъсва от дивизията, неговия обоз изостава и той води бойни действия почти без да има поднос на храна и боеприпаси от тела на обоза. Предлагам да видим разказа на още един свидетел. Полковник Кичуков, моля ви. Участвал съм в първата фаза на Отечествената война, точно по тези места. Само че не точно тук, района на река Пчиня, Куманово, Скопие. Войната беше малко по-различна от това, което бехме учили в войската, защото беше полупартизанска война, тази фаза. Фронта се движеше постоянно, германците отстъпваха, заемаха известни позиции, укрепваха ги с огневи точки, които се обслужваха от малко бойци, а голяма част от личния състав се оттегляше. Лично си спомням много така вечери, когато те по високоговорители казваха: българи, не ни атакувайте, за да не давате излишни жертви, защото ние се оттегляме по план. Движим се в походна колона покрай някаква река. На отсрещния бряг на реката почват да стрелят с картечни пистолети по нас. Ние отговорихме на огън и те избягаха. Оказа се, че са албанци, които помагат на германците. Друг случай, бяхме на позиция около река Пчиня. Фронта се движеше с различен успех. Ту напредвахме, ту отстъпвахме. Германците имаха голям опит. Нашите войници бяха без такъв военен опит и затова трябваше големи усилия да положим, за да удържаме положението. И бехме на позиция над река Пчиня, която бехме преминали. И един ден командира на полка, полковник Борис Петров, повика командира на дружината. Аз бех адъютант на дружиния командир на втора дружина. Понеже той възрастен човек, вика: върви ти на съвещанието. Аз излизам от окопа и на 200 метра зад мене виждам огнени езици. Германска картечна се останала в гърба. Ние сме задминали. И около мен за
почнаха, значи, патроните да играят и аз за момент, за час от секундата видях едно окопче от картешно гнездо, скрих се вътре, влезах и съндъчето от патроните го направиха на решето. След това половин час стоях вътре, подадах се ръката, видях, че няма вече стрела и тогава излязах и отидах при командира. Това е един случай, ви казвам. Имате ли роднини, убити, приятели там, ваши бойни другари? Спомняте ли си за тях често? Спомням си много добре. Имаме около 36 души убити. В тази операция. Ние бяхме дружина около 460 човека, така кажа. И доста ранени, може би малко повече от убитици. Един случай много така поучителен. Точно след те 2-3 дена гладни, които не можеше да настигне, така се каже, отзад подхода за храна, и дойде барака. Една вечер на помрачено такова време, мато се виждаше още, дойде бака, така се каже, далеч долу в ниското от нас и напредупредиха поединично с кранчета, но няма да се събирате повече от 2-3 души пред баката, взимат си храна и идвате и ние се наредихме. Разбрахме се с моя добър приятел. Гранит. Той е по-голям от мен. Това му е било партизанското име. Партизанското му име. Ние си знаехме още тогава личните имена, само така се помнихме на партизански имена. Той е по-голям от мен, викам, отивай ти, по-голям си от мен, като се върнеш, аз съм след тебе. Ти ли, почаках, ти си връща. Забави се и аз тръгнах с кранчето и по едно време видях къде се намира баката, но около баката много народ се събрал. Едно 10-15 души. Викам, предупредиха ме, повече от 2-3 да ни събираме пред бака. Те се събрали повече. И аз до дето бях стигнал, седнах някакси, може би на 50 метра от тях. През това време пада една граната или какво ли, точно в купа на хората. И само 2 души, тежко ранени, изнесахме. Всичките други бяха мъртви. Опитах се да намеря моя приятел Гранит, никого познах. Ми беше много разкъсани, много така къде. Така и не можах да го намеря тогава. Този приятел Гранит, селото Голобрадово, което е близо до село Оризово, Черпанско, се нарича на него име Гранит и сега се казва Гранит. Спомням. Тъй, че жив свидетел бях на една много тежна история, защото не си получихме и не спазвахме просто дисциплината. Ако бяхме по 2-3 там, нямаше да се случи цялата тази работа. И други такива уроци през време на войната, за 2 месеца много научихме. Те, които не бяхме служили, разбира се. По-нататък да ни разкажете за бойните действия. Как протича операцията? С овладяването на Стражин на 19 октомври 1944 година завършва първият етап от операцията, а на 22 октомври до 25 октомври е следващия етап, втория етап на операцията, когато се овладява Страцинската позиция. Тогава в първия ешелон настъпват пак първа и втора дивизия, 9-ти пехотен полк е оставен в резерв. Тук също се използва обходния маневър. Двете дивизии, първа от дясно обхожда, втора от ляво, с обща цел да се обходи Страцинската позиция и да се принуди противника да напусне позицията. И наистина това нещо става. Германците, като разбират, че ще бъдат обходени, се опитват да проведат нощна контратака в нощта срещу 25-ти, която е неуспешна и Страцинската позиция около обяд на 25 октомври е овладяна. Тогава пристъпваме към третия етап, вече освобождаването на Куманово. Тази операция се провежда от 26 октомври и продължава с продължителни други боеве до 19 ноември 1944 година. И тук преди малко, което гледахме на видеото, това е форсирането на река Пченя. Тук се въвежда за този етап резерва на главното командване, това е 11-та пехотна дивизия, на която се поставя задача да настъпи на централното направление. А първа
дивизия продължава от дясно, втора от ляво. И още в първия ден първа и втора дивизия успяват на някакво места да форсират река Пченя и да продължат по-нататъчното настъпление. Фронтално действаща 11-та пехотна дивизия успява да унищожи предмостието на река Пченя и излиза на самата река. По-късно от 28 до 29 и тя форсира реката и цялата с усиленията, цялата армия започва настъпление вече към Куманово. През това време трябва да дадем и дължимото и на първа гвардейска дивизия и втора конна дивизия, които освобождават по това време град Бояново и съдействат за овладяването на Куманово. Ще ви прекъсна за малко. Нека да видим продължението на нашето интервю с ветерана Кичуков. Моля ви видео. Нашия полк беше над ЖП линията Куманово-Скопие и минава германски влак. Нашата част стреля с противотанково оръдие, удра локомотива и го пленяваме влак. Тогава за пръв път видях живи германски пленници. Аз като дружинен адъютант наблюдавам с бинокъла височините над нас и виждам, че идват колони, от войскови колони. И се успокоих, мисля, че са наши подкрепления. Обаче се оказа, че това германците от влака съобщават в Скопие, Скопие пращат друг влак и ни заобикалят. И попаднахме в капан, в очувал. Тогава се получиха съобщения от щаба, никакво отстъпление, България гледа на вас и така нататък. Но командира на полка полковник Петров прояви една зрелост и реши на своя отговорност през нощта целият полк нареди да се изтеглим по един овраг, едно дере и се измъкнахме от този чувал. Болките в ставите най-често са запазена марка за хората в зряла възраст. Причините за тях може да са различни, но заговорили се за болки в ставите в комбинация с възраст, най-често става въпрос за износване на ставния хрущял. Защо се износва хрущялът? Може ли да се възстанови? Кога се стига до подмяна на износената става с изкуствена? Какви са съвременните методи за протезиране на колянната става и може ли да се постигне пълноценен живот с протеза? Отговорите от доктор Владимир Стефанов, ортопед във Военно-медицинска академия. В петък от 17 часа и 30 минути. Ако искате да разберете какви спомени от казармата пазят мъже от различни поколения, гледайте войнишки разкази с мен, Николай Илчев, по военния телевизионен канал. Лични разговори и истории. Разкази за пораженията и победите в живот. Ще ви покажа добрия пример, който оставя следа. Всичко това и още много. Войнишки разкази с мен, Елизабет Ангаре. Аз не съм Мата Хари. Аз не съм Редмик Джейн. Аз съм Камелия Александрова и предаването, което водя, не е шпионски трилър или военна драма. Той е просто войнишки разкази. Здравейте! Аз съм Митко. Млад, красив и надежден. Аз съм пък Краси. Не толкова млад, но все още ми искат лична карта в дискотеките. Все пак събираме вижданията
на две различни поколения в новото предаване в нашия ефир Войнишко око. Гледайте ни всеки вторник и четвъртък от 12 с повторение от 19 и 15 часа. Войнишко око не изпуска нищо от социалния свят. Не изпускайте и вие, Войнишко око. Ние ще отсветим сивото ви ежедневие. Спорт Плюс – новото предаване на военния телевизионен канал. Спортните герои и техните съдби. Спортът в армията, олимпийските легенди и днешните победители. Всичко това – Спорт Плюс. С мен – Добрин Иванов. И с мен – Стефан Цанков. Всеки вторник от 19 часа. Гледайте ни! Вие сте с щрихи от миналото. Искам да ви питам, според вас, генерал Стойчев ли е военния гений на тази операция? Страцино-Комановската, господин полковник, ако обичате. Генерал Стойчев и неговия щаб, тъй като той не е. Но явно притежава такъв талант, тъй като самият театър на водене на бойните действия е много сложен, високопланински, силно пресечен. Условията са, метеорологичните условия са есенно-зимни. И провеждането на една такава успешна операция с един задоволително много добър темп за настъпление при такива условия явно се изисква голяма организация и съответно гений, явно е гений, за да се проведе и тя завършва успешно тази операция, най-вече с излизането в Куманово на 10 ноември. Отново парашутната дружина влиза първо в Куманово. След това, те са героите на тази операция. След това продължават бойните действия към направление Скопие. Отбива се няколко контратаки и съвместно с 4-та армия и части от 2-ра дивизия на 13 ноември се влизат в Скопие. След това следват още няколко. Да, видео от влизането в Скопие. И след това продължават бойните действия до 19 ноември 1944 година, когато се получава заповед, че армията ще се върне в мирно временната си стоянка. Вие имате ли спомени за генерал Стойчев? Бегал спомен имам за генерал Стойчев. Някъде около Крива Паланка, в едно помещение с много нисък таван, кръшма трябва да беше. След тези акции за превземането на Крива Паланка се излъчиха и той дори и награди едно около 20 на души. Не си спомня името на една река, там има и едно село. Имената не си спомня. И оттам, така се каже, останал с впечатление от този човек. Той лично награждава около 10-15 души. Там получих и от него първия орден. Предлагам да видим спомените на полковник Господинов от Кюстендил за генерал Стойчев. Йордан Костадинов. Но тук, където ние се намираме в църквата на село Страцин, става и опяването на първите жертви на българската. Тук са опяти първите 15 или 16, не мога да си спомня точно, когато ми разказваше генерал Стойчев, загинали от парашутната дружина. След това телата на загиналите биват извозвани в Кюстендил, там също се прави за упокойна молитва и са били изпращани за погребение в град София. Парашутната дружина е именно героите на Страцин, само за парашутната дружина, той успява да издейства от тогавашното регентство да бъдат погребани в софийските гробища. А останалите участници, загиналите, тъй като това са повече от местните, Кюстендилския 13-ти пехотен полк, биват погребани в родните си села и в Кюстендилските гробища.
Какво се случва с 13-ти пехотен полк? Историята на 13-ти пехотен полк е много интересна. Той участва в предпоследната при боевете при Страцин. Но исках това да кажа, че той до това време, по време на участието на България на страната на Германия, той полк се намирал на Халкидическия полуостров и отбранявал всъщност залива, който се намира на Атонския манастир. Оттам вече се прехвърля и взема във втората фаза взема участие в и то много добро участие в тази операция. Да. Искам към финал се ориентираме да ви попитам какъв е приноса на българската армия и в частност на Страцино-Комановската операция за спечалването на Втората световна война и победата над хитлеристка Германия? Задачата, която е поставена, е изпълнена успешно, тъй като е прекъснат пътя за отстъпление на германските войски на север. И по този начин се изпълнява задачата, която е поставена от съветското командване и вече може да се премине в следващия етап на водене на бойните действия. Пак генерал Владимир Стойчев, който ги води на Унгария и Австрия. А на цялата българска армия? Приноса? Приноса? Това е приноса, че изпълняват своята задача успешно. Тъй, не само в тая операция, но също успешно е изпълнена и Нишката, успешно е изпълнена и Бригалнишко-Струмешката и накрая и операция да изпълняват своята задача, която е поставена. Вашия поглед за приноса, българския принос? Бе думи да добавя. Първо, ако не бяхме участвали в тази война, активно заедно с Третия украински фронт, нямаше да съхраним границите на нашата Българика. Много амбиции имаха кумшиите, съседите от юг и от запад за вземане на български територии. Благодарение на нашето участие в рамките, така се каже, на антихитлеристката такава. Да, ние не плащаме и репарации. Ние не плащаме репарации, ние се съхраним и границите. И установихме един мир, който ни позволи за едно време от 45 години да възстановим нашата държава, нашата економика. Тоест тези хора, които омаловажават нашата роля, ролята на българската армия в Втората световна война, трябва завинаги да замълчат? Мисля, че да тази тема мълчат. Това е доказано, но има, то винаги има хора, които имат друго мнение. То е нормално. И сега за финал, на 28 ноември вие навършвате 90 години. Какъв е вашия съвет към съвременните войници в българската армия? Какво трябва те да знаят за вашия живот? Какви са вашите поуки към тях? Бивам пръщати към някои лични неща, които не знам дали уместно тук да ги споделяме. Да, ние искаме Говорим тук за едно време преди 72 години. Аз съм бил тогава 18 години и 18-72 става 90. Много голямо желание имах да се включа в армията за фронт. Много голямо желание. Много трудно влязах вътре с помощта на командира, който беше земляк. На всичко отгоре и се доказах като добър стрелец и станах картичар. Не знаех, това беше най-голямото щастие за мен. Аз няма никой да забравя тези емоции от това време, защото това бяха най-щастливите години. Ние бяхме готови за нашата страна, за Българика, за рода, за родината, на всичко. Ние не мислихме за живота си да го съхраняваме. Изобщо не ми е дошло. Напротив, като бяхме готови на саможертва само и само да победим. Съветът ми към младите хора е: не можем да имаме бъдеще, ако ние не си съхраняваме държавата, страната, рода си, традициите си нашите, ако ние не живеем единно, всички и мислим за именно тези успехи, ако ние не градим все по-добра и по-добра икономика, култура, образование, здравеопазване, това е нашето бъдеще. Не е фронт. Войната е смърт. Войната е ужас. Войната е разруха. И материална, и морална, и нравствена. И много трудно се излиза след това от този период от войната. Ако можем всичко да направим, да съхраним, да няма война. Безкрайно ви благодаря за участието. Честит рожден ден в аванс от Военния телевизионен канал. Довиждане от мен, Силвия Робова. Благодаря ви. Благодаря.